Това е темата за достъпа до данните на Националния статистически институт чрез електронната библиотека, която е част от цикъла лекции «Данните в историите на неправителствените организации», които от своя страна са част от проект «Данните като инструмент за успешни застъпнически кампании». Националният статистически институт осигурява достъп до данните си по 4 различни начина. В тази тема ще бъде разгледан последния, четвърти начин на достъп до данните чрез електронната библиотека. А за целта, нека да отворим сайта на Националния статистически институт. В долната част на сайта се намира линка към дигиталната библиотека. След като се влезе в дигиталната библиотека, се избира електронен каталог и в полето се записва ключовата дума или ключовите думи, по които ще става търсенето. Като пример можем да напишем здравеопазване. И тук излизат всички публикации налични в физическата библиотека на Националния статистически институт, като една част от тези публикации са дигитализирани. За да видим само тези, които са дигитализирани, можем да изберем този чекбокс, който е включващ дигитален обект, и отново да изберем търси. По този начин вече се показват само тези публикации, които имат дигитално копие, като предимството на този начин на търсене на данни е в това, че тук можем да намираме данни, обикновено намираме данни за стари исторически периоди. Както виждате, по темата здравеопазване се намират данни от 1910 година насам, като тази тема през 1910 година е била включена в статистическия годишник на Българското царство. Сега, за да стигнем конкретно до данните, трябва да изберем виж дигитално копие. И когато изберем виж дигитално копие, се появява първата страница, на която обикновено е съдържанието на съответната публикация. И в съдържанието си търсим и намираме това, което ни трябва. Да кажем, ако искаме да видим населението на Българското царство според извършените преброявания, трябва да отидем на 15-та страница. За да отидем на 15-та страница, тук в тази кутийка изписваме номера на страницата. Изписваме 15, натискаме Enter от клавиатурата. Но не е задължително да ни изпрати точно там, където ние желаем да бъдем, защото много често номера, който е отпечатан върху страницата в хартиената публикация, не съвпада с поредния номер на страницата. Това се случва най-често, когато има предговор, увод, методологически бележки, които са номерирани с римски цифри, след които следват вече арабските цифри за номерация на другите страници. Така че тук, както виждате, отидохме на 14-та страница, само че номерирана с римски цифри, а не с арабски. За да достигнем до желаната от нас 15-та страница, понякога се налага да направим последователни опити, т.е. най-напред трябва да достигнем до номерацията с арабски цифри.
Така че аз последователно избирам 17-та, 19-та, 21-та. Все още това, което се показва, са номерираните страници с арабски цифри. Ето сега тук се появи нещо, което също е възможно. Сканирана празна страница, бяла страница, така че аз ще отида на следващата след нея, 32-а. И вече това би трябвало да е страница номер 1, но тъй като не се вижда номера на страницата, ще отида на 33-та страница и вече виждаме тук на 33-та страница, че това е четвърта страница, номерирана с арабски цифри, и можем да преценим, можем да изчислим, че разминаването е 29 страници между това, което е отпечатано като арабска цифра, номер на страницата, и последователността на страницата, която е 33-та поредна. Така че ако ние търсим 15-та страница, към 15, като добавим 29, се получава 44. Така че ако аз избера и напиша 44, мога да се надявам, че ще попадна на 15-та страница. И ето точно това се случи. Вече съм на 15-та страница. Така че виждате, чрез няколко последователни опита, обикновено така става всеки път, изключително рядко е още първия път да попаднете на желаната страница, но след няколко последователни опита се достига до желаната страница. И тук вече имаме данните. Тъй като тук става въпрос за сканиран документ, т.е. това, което виждаме пред себе си, е просто една снимка на физическата хартия на страница на съответната публикация, то няма как да се прехвърлят автоматично стойностите от тук в Excel. Тоест не бихме могли да ги копираме, да ги пренасяме. Единствената възможност е тези стойности да бъдат преписвани ръчно, което от една страна е свързано с много допълнителна работа и много допълнително време, но пък от друга страна предимството е, че можем да достигаме до данни за стари исторически периоди, които иначе единственото друго място, където бихме могли да ги открием, това е физическата библиотека в сградите на Националния статистически институт, и е несъмнено много по-лесно достъпа до такива стари данни да бъде правен онлайн, отколкото физически на място в библиотеката. Така че от една страна е допълнително усилие, от друга страна става въпрос за данни, които няма как да бъдат намерени лесно по друг начин. Това беше темата за достъпа до данни чрез електронната библиотека на Националния статистически институт. Благодаря за вниманието.